Аз съм Деторица 1 и днес ще отваряме Magical Chest. Съжалявам, че няма клип толкова много време. Просто нямах време да запиша клип. Епик карта. Да. И сега Magical Chest. Нещо хубаво. От Magical Chest нещо хубаво. Слапа има 2 епик карти. Странно. Да. Тук клан честа вече е пуснат. Ето. Всички са играли без мен. Да направим една битка. Въпреки това, че ще загубя. Да, точно очаква си това да ми пусне на 8 левел. Винаги имат лава хаунд, тъй че те сега ми трябва Уизард. Тъпия фаербол, значи. Добре. Giant. Фак. Направо причака, врач. Какво пишеш, че не ставаш, бе? То самата коса ги чисти преди да дойдат. Опа! Това е стара техника. Вау! Той кой иска от мене, бе, брат? Но. Добре. Си кернач. Еликсир колектор. Се пусна. Майката. На валкириятка. Това. Бам. Това е тука. Добре. Тук само ще защитавам, поне е рано да свършим то. Няма време. Гинда. Гинда е добре така. Какво искаш ти, бе? Ти какво искаш, бе? Какво искаш ти, бе? Айде кажи ми, бе. Какво искаш, бе? Фаербол. Си тир. Рано. Бойс, чака се. Сега го бия и те скеф майна. Давай.
Давай. Няма да мога. Майко. Браво. Какво се направи? Кофти късмет. Колко стана вече клипа? 5 минути. Добре, да, ясно. Една игра да изиграем. Да видим той какво се пусне първо. Той е Poison, братче. Въпреки Poison да се ги уби, реших да го пусна просто скелетна армия. Не знам защо. Защото нямам закуп сигурно. Една валкирия. И за валкирията един узърт. Това е добро. С валкирията и узърда. Не знам как съм го измислил това. То повечето използват те наистина. Валкирия отпред и узърт отзад. Доста интересна тактика. Добре. Добре. Да. Айде, един замина. Да, един замина. Едно скелетон армия отзади. Ай, сиксир, братче. И той ми пуска скелетон армия. What? What the fuck? What the fuck? Какво става тук? Елексир колектор не се ми слуша добра работа. Тъй добре, че ми пусна и Crown Tower. Как се води това нещо? Някой да ми напише как се води това нещо. Crown Tower или как? Кофти късмет. Въй! Кой ти лайно, братче? Въй! Давай, вземи го, ате! Кофти късмет. О, е! Опа, дум. Дум, айде. Опа, пропуснай. Бонза. Май го побеждаваме. Побеждаваме го. Побеждаваме го. Браво, наше. Победихме го Ама Silver Chest. Не беше много хубаво за Silver Chest. Да, беше спорвана битка. Стана ли вече 10 минути? Почти. Тук вече сме на... Стигнали сме на челен Local Clans. Стигнали сме на някое 90 и някое място. Сега се ви покажа. Ето 96-то място. Първите са само такива, дето са бахти нещо. Значи всички са 10-та арена, имат по 4000 купи. Имам 30 000 96-то място. Добре. Няма как да ме има тук. Всички дето са там са 11 или 12 левел или 13. Може и 10 да има там, да. За честа по принцип много играят. Аз не чак толкова. Ами да. Трябва един елексир колектор и си го апгрейдна. Да.
някой ганж. Ганж. Ну да. Чао.